Намираме се пред националния курорт Минерални бани. Статутът му на курортно селище е даден в края на 19 век от княз Фердинанд. Минералната вода тук съперничи с тази на Карлови Вари. Минерални бани е един от най-добрите национални балнеоложки курорти за почивка и лечение в България. Още древните траки са оценили целебните свойства на минералната вода в това райско кътче. След тях римляните са създали на това място град, известен с името Топлицус. Той имал над 12 000 жители, една доста висока цифра за онези времена. Затова днес свидетелстват останките от римски бани и крепости. Националният курорт Минерални бани се намира в Южна България, на 18 км от областния град Хасково. Подножието на връх Аида е идеалното място за възникване на курортното селище. Обгърнато от прекрасна горска растителност, даряваща го с кристално чист въздух и естествена красота, мястото е благоприятно за лечение и туризъм през цялата година. Климатът е наистина райски. Мека зима, топло лято и продължителна есен. През годините на прехода курортът бе забравен от стотиците хора, търсещи изцеление и приятна почивка, и позападна. Амбициозното ръководство на общината, в лицето на кмета Мюмюн Искендер, за кратко време успя да намери пътищата за туристическия ренесанс на Минерални бани и той все по-осезаемо заема мястото, което му се полага на туристическата карта на България. Най-главната цел пред новото ръководство на община Минерални бани бе обединението на туристическия бизнес. Когато всички заедно теглят чергата в една посока, нещата се случват някакси по-бързо и по-добре. Затова в Минерални бани бе създадено сдружение с нестопанска цел Минерал Тур. Негови учредители са представители на хотелиерския и ресторантьорския бизнес. Според устава на сдружението, неговият върховен орган е Общото събрание, което се състои от всички редовни, асоциирани и почетни членове на сдружението. За да бъдат постигани по-лесно тези цели, едно такова сдружение би било от голяма полза, защото, както знаете, през този нов програмен период, който започна сега, 2014-2020 година, вече като неправителствени организации ние ще можем да кандидатстваме по редица проекти, като неправителствена организация с цел развитие на туризма в общината и съответно по какви проекти ще кандидатстваме, ще решаваме всички заедно. Един от първите и най-запалени туристи, посещавали Сусамските минерални бани, както били известни тогава, бил самият княз Фердинанд. Именно той дал първия статут и легитимирал любимия си курорт. На тази снимка, направена в Минерални бани, Фердинанд позира в народна носия. По традиция, след това курорта бил посещаван и от неговия наследник цар Борис III. Според специалистите, курортът е уникален най-вече с химичния състав на минералната вода. Тя е хипертермална с температура от 59 градуса и се характеризира като сулфатно-натриева, калциева и флуорна. Това, което я прави изключително полезна е, че лекува успешно болестта на Бюргер, както и заболявания на опорно-двигателния апарат. Подобни извори има само във Франция и Карлови Вари, Чехия. С решение на Народното събрание и според новия закон за концесиите, 14-те минерални извора на територията на общината вече се стопанисват от нея. Общинското ръководство стопанисва и старата градска баня, която също бе основно обновена и реконструирана с финансиране от общината. Няколко са посоките, в които се развива туризма в община Минерални бани. Първо ще почна от балнеоложкия туризъм. Знаете, Минерални бани е известна с изключителните си лечебни
води и това е било основата, върху което всичко останало се надгражда, но с екипа ми от 5 години насам ние така разширяваме тази дейност, освен балнеоложкия туризъм, балнеолечението, свързано с лечебните минерални води, ние вече така имаме сериозно успехи в посока спа туризъм. Имаме много леглова база, имаме спа центрове, като всичко това го допълваме с културно-историческия туризъм и всичко останало, което е свързано с културната програма на община Минерални бани, което пък и допринася за допълнителното популяризиране на община Минерални бани като изключително като национален курорт, като присъствието не само от цяла България, присъствието от Турция и Северна Гърция е изключително сериозно вече. Туристите и гостите на националния курорт Минерални бани са винаги на първо място. Освен отличните условия за балнеолечение, за тях са създадени различни туристически атракции и забавления. Терариумът е единствената сграда на Балканския полуостров, която е строена именно с такова предназначение. Тук могат да се видят 16 вида влечуги, предоставени от Тракийското херпетологично дружество в Хасково, между които тънкоопашат смок, обикновена боа, жълта анаконда, килимен питон и други. Това са шарапаните над село Горно Брястово, един от многото исторически паметници на територията на община Минерални бани. Нека ги разгледаме. Шарапаните са скални вглъбнатини с дълбочина от 20 до 70 см и диаметър от 50 до 180. Всяка шарапана се състои от две нееднакви басейнчета с наклонен под и открито или закрито каналче. За използването на тези интересни съоръжения има две теории. Според едната, това са винарни за мачкане на грозде за вино, а според другата природодобив за пречистване на стритата руда с вода с цел добиване на злато. Според историци, шарапаните са мегалитни паметници от второто хилядолетие преди Христа. Древният мегалитен комплекс Купена се намира над село Сърница. Внушителната скала има провирало, през което не всички могат да минат. Според поверието, който успее да премине през провиралото, ще бъде здрав и в хармония с природата. Нашият екип се натъкна на смок пазител на свещеното място. За да го накараме да ни освободи пътя, трябваше да създадем малко повече шум. Значи, дупка е там и глава пише. Виж и какво да усетила. Според легендата, когато земята била пуста и неприветлива, а хората живеели зле, Господ раздавал земя на народите. Последен пристигнал българския и за него не достигнала земя. Тогава Господ дал на българите част от рая. Затова нашата земя е най-красивата. А мястото, наречено Минерални бани, сякаш е събрало всичко най-добро от това, което е останало за българите. Тук можете да видите съчетани в едно плодородието на полето, планината със своите хребети и извивки, най-ценният метал – златото, минералната вода, която дарява здраве и живот на хората, и най-накрая историята. Историята тук е навсякъде. Където и да бутнеш, в пръста, камъка или водата излиза история. Само за едно лято Минерални бани извади толкова много история, че засенчи най-култовите места в страната. Датировката на най-значимите археологически обекти в общината сочи период от около 8000 години преди Христа.
древен град, погълнат от горите и забравен от хората, се натъкна съвсем случайно експедиция от журналисти край село Сърница в община Минерални бани. Объркване им попречи да стигнат до Орлови скали, но за сметка на това откриха цял комплекс, изсечен в скалите. Най-добра видимост към него има единствено от въздуха. Градът има ясно изразен портал със стълбище. На лице са изсечени в скалата ниши, което е неизменният белег за светилище. От двете страни на портала се извисяват високи кули, сечени в скалата. Те наподобяват овила се змия и завършват с змийски глави. Целият комплекс е дълъг около 900 метра, като порталът е разположен близо до центъра по дължината на скалата. Орлови скали притежават всичките характеристики на скалните светилища в Родопите. И не само в Родопите, светилища има в Средна гора, има и в Стара планина. В Родопите са просто най-проучени. Той е една съществена част от цялата светилищна система, която още в 4-то хилядилетие преди новата ера функционира симултанно. Всичките заедно функционират светилища в един унисон. Т.е. хората, които са ги създали, те ги посещават, знаят и тръгват, може би за всяко племе е различно, тръгват от една страна и продължават обикалят всичките светилища в дните, в които тяхното вярване е позволявало. Тук има вода, има пещери, задължително има ниши и не е мерена магнитната аномалия, но до сега практиката на археоастрономите, които са работили в повече от светилищата, показва, че те трябва да попадат в магнитни аномалии. Създателите на култовия комплекс край село Сърница принадлежат към високо развито общество, изчезнало някъде около 4-то хилядолетие преди Христа. През всеки 2000 години небесната сфера се променя. Създателите на Змийския град и човешките профили на Орлови скали са следвали своите съзвездия. Първоначално те идват от Мала Азия. След 2000-летия отново мигрират на юг през Гърция към Египет и отново към Мала Азия. Според теорията на професор Радунчева, след тях тези територии са населявани от траките, които използват някои от заварените светилища, но не всички. Няма съмнение, че фигурите в скалите на Сърница са дело на човешка ръка, а не природен феномен. Обществото на тези хора е било дуално. Имало е нещо като светска власт, но също така и религиозна. Водещо е било духовното начало, с други думи вярванията и жреците. Изсечените в скалата стъпала не водят на никъде. Те водят към небето. На върха им заставали единствено жреците, защото само те контактували с божествата. За мен лично мога да кажа, че това е храм на Слънцето. Впрочем, такава хипотеза съществуваше преди, на базата именно на този най-голям комплекс от скални ниши, който се намира в подножието на Ангеловода, на хълма Ангеловода. Маргарита Тачева, една наша видна траколожка, изказа за тези ниши, които са над 1500 до момента открити в целите източни Европа, има ги навсякъде, включително на Претерикон, на Татул и така нататък. Но тук е най-големият комплекс. Колегата вече казали, че са повече от 50, а може би си и повече, не всички са открити. Че става дума за почитане в тези трапецовидни ниши на Слънцето. Те винаги са на изток, задължително са на изток и според повечето историци и археолози там се е извършил един култ към Слънцето. В допълнение да ви този слънчев часовник, единствено уникален по рода си, който за съжаление е разбит от иманяри и в момента трудно може да се види, но така или иначе имаме снимки на този слънчев часовник, който ни показва, това разбира се не става дума само за следене на времето, това е един култов паметник. И ето, че сега на самия връх ние откриваме съоръжение, което е буквално бих казал копия на Татул. Само че умалено копия на Татул. Примерно да речем 1:5.
Горе обаче имаме гробницата, която най-вероятно е символична гробница, както тази на Татул. Там се извършваме някакви ритуали, за съжаление малко ни е трудно да ги кажем какви са, но около имаме изсичанията за някакъв комплекс, още е рано на първата година и подобно на Перперикон и на Татул, едно продължение на тези древни тракийски вярвания с тази църква от 5 век, нали, което колегата разкрива, нали, тук. Това е единия от 7-те минерални извори в община Минерални бани. Тук водата може да се ползва безплатно. Тя е доста гореща. А отсреща е атракциона Чифте баня, където също в двете басейнчета водата може да се ползва безплатно. Водата е най-голямото и лесно достъпно богатство на националния курорт Минерални бани. Тя съдържа множество полезни минерали. Водата лекува специфични съдови заболявания, болест на Бюргер, болест на Рейно, чието лечение е възможно само на 3 места в света. Тук се лекуват също така заболявания на опорно-двигателния апарат, кости, мускули и стави, ревматизъм, ревматоиден артрит. Минералната вода е изключително полезна при състояние след счупвания на кости, полиартрити, болест на Бехтерев. Водата лекува и заболявания на периферната нервна система, като радикулити, ишиаз, ломбагоплексит, дископатия и дискова херния. При консумация за пиене минералната вода е много полезна при болести на бъбриците и чревни болести. Почивна база Божур в община Минерални бани бе напълно обновена и завършена. Тя работи по програмата на НОИ и се очаква да доведе повече туристи в курортното селище. Базата бе ремонтирана с пари на Социалното министерство, което отпусна близо 2,5 милиона лева. В новата и модерно оборудвана почивна база могат да се възстановяват 120 души за една смяна. Освен с водата, Минерални бани е известна и с залежите си от злато. Цялата й територия в момента се проучва за добив на злато. Ще се върна и за златодобива. Знаете, в момента Горубско Кърджали добива злато под връха Ида и в момента територията на община Минерални бани е разпределена на 3 площи. Една от известните фирми, които в момента проучват, са Мондоро, канадска е фирмата, другата е Горубско Кърджали, те са точно в тази част и доколкото разбирам, резултатите са много сериозни и обнадеждаващи, нали, на този етап и се предполага, нали, че всичко това, което е тракийски крепости, римски крепости, всичко това, което е и отпреди това, за които те първа научаваме, всичко това може би е било свързано с златодобива в този регион. Празникът на минералната вода, здравето и красотата включва много и най-различни прояви. Една от тях е ретропарада на старите автомобили. Той се провежда за 3-та поредна година в Минерални бани. Ето с този стар Citroen можем да стигнем много по-далеч, дори от минералния извор. Децата са най-голямото и ценно богатство на Минерални бани. Те са нейното бъдеще и общинското ръководство има ясна преценка за това. За тях се прави всичко. Те трябва да израстват здрави и силни. Затова общината не жали средства за спортни площадки и съоръжения. Тя се грижи и за тяхното духовно израстване. Безспорно най-голямото събитие, посветено на децата, е Международният детски етнофестивал под надслов «Децата на Балканите с духовност в Европа». Той се провежда всяка година на 31 май и 1 юни. Негови организатори са КНСБ, благотворителен фонд професор доктор Желязко Христов и община Минерални бани. Чрез универсалния език на песента и танца се отправят посланията, които етнофестивалът носи за единство и общо бъдеще на Балканите и Европа.
за толерантност между етносите, за уважение към различните духовни и културни ценности и традиции. След края на фестивала няма победители и победени. Има само някои, които са малко по-добри от другите, но всички получават заслуженото. А най-ценното са аплодисментите на публиката и атмосферата, с която всички участници зареждат националния курорт до следващата година. Другото атрактивно събитие е ретро-парадът на стари автомобили. За участие в събитието идват красавици като тези от Варна, София, Бургас. Основна фигура в организацията на ретро-парада е Кирил Николаев, който е един от първите реставратори на стари автомобили в България. Маратонци от цялата страна идват да се надбягват на станалия вече традиционен мини-маратон, който се провежда по повод празника на минерални бани. Лятната сцена в Минерални бани вече е едно от култовите места в общината. На нея са стъпвали множество звезди, за да се срещнат с публиката на националния курорт. Тук се провеждат и националните конкурси с песните на Недялка Керанова и фолклор от извора. Времето изтича подобно на живителната вода от тукашните минерални извори. Всяко начало има край и всеки край в Минерални бани бележи ново начало. Така е от векове. Едни култури сменят други. После идват трети и се получава един кръговрат, за да върви селището към безкрая, за да остават отправни точки към бъдещите поколения и за да има откъде тези поколения да сверяват часовника си.